Казвам се Ивайло Григоров. Намирам се в клиника на Итропия, защото имам дискови хернии, които се установиха на ядрено-магнитен резонанс. От година и 7 месеца ги имам. Ходех по лекари, неврохирурзи, невролози, с направления, снимки. Единственото, което ми предлагаха, беше операция като алтернатива. Нищо друго. И аз предприех да търся някакви алтернативни методи за лечение и така стигнах до тази клиника в Итропия и доктор Костова. И тя ме консултира какво трябва да направя. Ядрено-магнитен резонанс на целия гръбначен стълб и вече там пролича проблема. Не можех да си движа крака. Казвам, година и 7 месеца не можех да си го движа нормално. Изтръпвания в двете ръце. Болки не съм изпитвал толкова, колкото дискомфорт при придвижването и нещата се влошаваха. Тук като дойдох в клиниката, вече 10 дни, днеска е 10-ти ден, с яка и там с методите, които прилага доктор Костова, раздвижвания по 30 минути на ден, лепенки, кинези, тейп. И нещата се подобриха значително, много по-добре се чувствам в момента, по-раздвижен. Крака ми вече не се вдига в глобалната част. Вдигам си го нормално, свивам си коляно. Преди това нещо не можех да го правя, просто походката ми беше провачвана и дигах си таза, но сега вече нещата са нормални. Това е след 10-тия ден. Долу също имах проблем в глездена. Сега глездена е с кинези тейп облепен и целият ми крак. Правя упражнения с топка за тенис и мога да кажа, че след 3-тия ден с тази топка и с кинези тейпа вече крака ми е доста по-подвижен в глездена. И мога да кажа само, че съм много доволен. Много ми е този метод така ми помогна да се раздвижа. Чувствам се по-нормално. Дисковите хернии не ги усещам. Напрежение и скубене, което преди се усещам. Да, покажи за ръката вече може да дигаш. Ето вече ръката дигам. Преди не можех да си сложа шапката. Ето това положение и не можех шапката да си сложа. Сега се чувствам и врата доста по-нормално. Преди имах болки във врата. Сутрин като стана сковано. Дискомфорт усеща като цяло. Сега нещата са... Ето днеска 10-ти ден, аз съм... Чувствам се доста по-различно, доста по-свежо. Да, нещата... Сега ще ти сложим днеска самите пачове за херниите. Да, днеска ще... Тези пачове Арткюр за самите хернии. Ще бъдат налепени 24 часа. Ще трябва да държа с тях по гръб или по корем. За 24 часа ще ги премахна. Те ще действат през 2 седмици. Да, 2 седмици ти обработват мястото. 14 дни ще имат действие от тези лепенки, за да изсъхнат дисковите хернии, да ми се освободи нерва и да си бъдеш нормален. Да си бъда същия човек, който съм бил до сега. Ами добре, благодаря ти много за доверието към нашата клиника и стискам палци за тези 24 часа. И аз благодаря. И аз ти благодаря.